Така, значи ето го хебела, плюс носача от новия модел е наврян на място. Сега, това, което се вижда, че геометрично нещата са много близки. Носача си влиза долния на местата абсолютно точно. Хебела също се закача и за рейката, и за горния шарнир. Тук не е за винта на гайката, но става. Освен това си пасва и вилицата, и биалетката, която не е за винта в момента, защото е под напрежение. Но двата най-големи проблема, трите всъщност, са: първо, не е точно съвпадане на двата отвора на супорта на спирачния апарат. Ние тук виждаме, при което всъщност, ако ето тук бъде отнето този материал или се смени супорта с новия модел, както е по-логично, това би могло да се завие, защото ето тук се подпира. А иначе ето тук виж къде не съвпадат. Това е първото, което е. Иначе той се движи. Движи се, но просто не стига до там, опира преди това. По-интересният момент е, че тази главина, очевидно не може да влезе на това място, просто защото този размер, тук който е по-малък от този. И това се вижда на принципа на хебел. Всъщност, когато погледнем един от старите хебели, го завъртимите. Така, ние може да видим, нали, че ето тук това разстояние между дупката на болта, отверстието, което държи главината, и ето тук, където влиза самата главина, е много малко. Докато тук ние виждаме едно доста голямо разстояние. Явно използват главина с по-малък лагер на по-новия модел, за да оставят тук повече материал, защото новия хебел е алуминиев. И тук не са го изтънили на такъв голям отвор. Сега, ако това се мине на някаква металорежеща машина на струк или фреза на по-голям отвор, така че да влезе тази, може би да стане, не знам доколко ще се ослаби, защото тук ще стане много малко разстоянието. Ето тук. А пък другото, което е интересно, имам чувство, че сега полоската ще окъсее драстично и просто ще седи много навътре и няма да може да, ако я дръпнеме навънка, да излезе достатъчно, ще се извади тук от вътрешното каре. Това е, което виждаме за сега. Така че директно plug and play не става. Ако се дойде на момента да се слага такова нещо, може би ще трябва този супорт на спирачния апарат, плюс главината и евентуално полоската. Иначе на местата за закрепване на копето, както вече казахме, нещата си пасват. Въпросът е дали е икономически оправдано да се инвестира още да се купи главина, супорт и евентуално полоска за всяка една от страните. Плюс, нали, имаме вече долен носач плюс хебел. Това са нещата.